Здравейте хора, пак сме ние. Ето, чувайте как се затваря. Да се държа. Много прекрасно се чувам. Сега. Аз обичам тази звук. Сега още ще затваряме. Малко с микрофона сме труден случай. И за това тъй ще изтаковаме. Не, тъй слага. Покажи ма да затварям картата. Ето. Без да искам. Чакайте обратно. Хора, малко се завехме, но нищо. Успяваме. Леко по-леко успяваме. Ето хора. Затваряме даже втората карта. Ето я, тази. Бързо вързваме, защото времето не е добре никак времето. Хора, ще има